На хора, променили света е посветена книгата Знаменити речи на велики личности. В нея са включени личности, които създават нови държави и философски школи, превръщайки милиони хора в свои последователи. Исус Христос, Сократ, Шарл Дегол, Джордж Вашингтон, Индира Ганди, Нелсън Мандела, Стив Джобс и още много. Сред тях има гениални учени, велики военноначалници и революционери, талантливи писатели, политици и бизнесмени. Освен всичко друго, те са и велики оратори, а техните слова са достояния на хората по целия свят. В книгата са обяснени обстоятелствата, при които тези речи са произнесени и са разказани интересни факти от биографиите на авторите им. Всеки от тези известни личности и умели оратори има собствен стил, който не прилича на никой друг, така както всеки има характерен глас, не приличащ на ничи и друг. Глас, който точно сега звучи само единствено за вас, а някои от речите се публикуват за първи път на български.